името на моите другари да ви приветствам най-сърдечно. Обичам почивните дни, лято, морето с пълни джобове е най-добре. Обичам почивните дни, лято, морето с пълни джобове е най-добре. Когато се събудиш, но не си сам, винаги така става. Красавицата се оказа звяра. Ще ти кажа моя нов режим, по цял ден по корем ще лежим. Помисли за тия изпити, време немаш, колко имаш да вземаш. Цяла вечер по барове, салфетки меташ и гониш типове с големи портофейли и малки слипове. Правиш глупости на скъп курорт, бременно момиче, как ухаеш на аборт. Говориме за вечния студентски живот, гордея се с черния ми дроб. Айде на здраве! Откакто си се родил, все байганю си бил, пълен дебил. Какво ще правим? Имам няколко оферти. Обичам, когато има повод да се черпим. Обичам почивните дни, лято, морето с пълни джобове е най-добре. Обичам почивните дни, лято, морето с пълни джобове е най-добре. За квартиранти, брат, за какво говориме изобщо? С упражнения и лекции нищо общо. Всяка сутрин на земята те намирам, бърза помощ набирам, да не би да е другирам. По квартирите толкова си спирате, направо ми е жал, първи курс не подбирате. Вечер излизам, пълна е турбата, сутрин уважавам най-много шкембе чорбата. Изумително, изпити поливам предварително, в неделя се чувствам отвратително. Живота ми е найми и нерви, всяка събота ми е като след декември. Нощта е късна, ще те блъсна, не дей с мяма имуномръсна. Тука говориме за различни измерения, всяка година има нови попълнения. Обичам почивните дни, лято, морето с пълни джобове е най-добре. Обичам почивните дни, лято, морето с пълни джобове е най-добре. Колко ми липсваш, начина по който в чашата ми сипваш. Колко ми липсва сега, колко ми липсваш. Начина по който в чашата ми сипваш. Колко ми липсва сега. Успех във вашата работа, да овладявате науката, да се изграждате водостойни патриоти и борци за делото на социализма и комунизма, за делото на нашето мило отечество, Народна република България. Обичам почивните дни, лято, морето с пълни джобове е най-добре. Обичам почивните дни, лято, морето с пълни джобове е най-добре. С пълни джобове е най-добре. С пълни джобове